арест и обвинение за актьора Христо Шопов. Причината – сигнал за скандал по бой и заплаха с оръжие срещу жена. С подробностите Владислава Тричкова, Влади. Здравейте, сигналът е подаден на телефон 112 около 30 минути след полунощ. По първоначална информация става дума за междусъседски конфликт. Жената, която е подала сигнала, твърди, че е била бита и заплашвана с пистолет от актьора. Дали и преди между тях двамата имало напрежение, дали и преди са били подавани сигнали на телефон 112 от МВР проверяват. Веднага след случилото се актьорът е задържан и към този момент той се намира тук в столичното 7-мо районно управление. Преди около час стана ясно, че вече му е повдигнато и обвинение за закана с убийство. Очаква се утре или най-късно в неделя Софийският районен съд да гледа мярката му за неотклонение. Около 30 минути след полунощ на телефон 112 е подаден сигнал от 36-годишна жена, която твърди, че е бита и заплашвана. По думите й от актьора Христо Шопов. Всичко заснела и на видео. Случката се разиграва късно вечерта на тази улица, а според думите на пострадалата, причина за спора става счупена чистачка на кола, заради която тя отива да поиска обяснение. Пострадалата е Патриша от Люксембург. С Шопов и съпругата му живеят в две съседни къщи. По думите на Патриша, жената на актьора спряла така, че запушила колата й. След това чужденката вдигнала чистачките. После видяла, че нейната е счупена. Последвала разправия между двете, в която и актьорът се намесил с пистолет. Днес Патриша дойде на разпит в 7-мо районно управление. Можете ли да ни кажете какво се е случило? Не, извинете. От колко време познавате Христо Шопов? Вчера беше първия път, в който изобщо говорих с него. За първи път? Да. И какво стана? Сега страхувате ли се? Да. На въпросната госпожа е извършен преглед в Център за спешна медицинска помощ, от който е установено, че същата има охлузвания по ръката и има хематом на долната устна. Веднага след случилото се Христо Шопов е задържан в 7-мо районно управление. От МВР съобщиха, че от дома му са иззети 3 законно притежавани оръжия. Днес в дома на актьора не открихме съпругата му за коментар, а преди около час от Софийската районна прокуратура повдигнаха обвинение на Шопов за закана с убийство. Държейки в ръката си пистолет и казал, ще те застрелям в лицето с пистолета си. След това обвиняемият хванал жената с ръка под брадата и я блъснал към ограда на къща, като и казал, ще те убия. По данни на прокуратурата, жената изпитала основателен страх от заканата.